Това е Керамик Pro, новото лице за защита на автомобила ви. Керамик Pro е керамичен щит за вашата кола и много силен протектор на боята. Точно за това сме доказали, че е прекрасна защита против дръскотини, мръсотия и всякакъв вид замърсители. Резултатите, които сега ще видите, говорят сами по себе си. Знаем, че замърсяванията могат да бъдат както екстериорни, така и интериорни. Керамик Pro ги прави чувствително по-лесни за премахване. Примерно, ако разлеете кафе, няма да има нужда да почиствате петна след това, тъй като просто премахвате самата течност, която остава на повърхността, без да попива в тъканта. Едно от най-забележителните предимства на Керамик Pro е самопочистващото му свойство. Хлъзгавата повърхност просто отблъсква всякакъв вид течност и мръсотия. Това автоматично означава, че ще прекарате повече време карайки автомобила си, а не почиствайки го.